Добър вечер! В сряда, 20 май, започват новините на ТВН. Аз съм Емануела Миланова. Ето акцентите от деня. Яворов изненада зрелостниците на матурата. Актьорите бранят с подписка Сава Огнянов. Темата ще бъдеш в бяло на Пейо Яворов изненада зрелостниците на матурата по български език и литература в Русе. Днес се проведе националното външно оценяване за седмокласниците. Изпитният вариант за държавния зрелостен изпит беше изтеглен рано тази сутрин в Министерството на образованието и науката. Матурата за 12-класниците започна в 8 часа и продължи 4 астрономически часа. По 41-ви въпрос от теста зрелостниците трябваше да създадат интерпретативно съчинение или есе върху стихотворение «Ще бъдеш в бяло» на Пейо Яворов. В Русенско днес на матура се явиха 1674 зрелостника, съобщиха от регионалния инспекторат по образованието. В интерес на истината ми изненада доста есето, което писах, темата. Не очаквах, че ще бъде Яворов, но мисля, че се справих. Добре, мина изпита. Теста беше със сравнително лесни въпроси. Нормална матура, смисъл, никой не очаквал да е лесно. Матура лесна няма. Днес се проведе и националното външно оценяване по български език и литература за седмокласниците. Изпитът започна в 10 часа и се проведе в два модула. Първият продължи 60 минути, а вторият 90. На него се явиха близо 1600 ученици от областта. Не беше трудно, колкото очаквах. Преразказа беше кратък и самите въпроси не бяха толкова сложни. И като цяло съм доста доволен от представен си. Най-много ме затрудни преразказа, защото очаквах нещо различно. Строги мерки за контрол са въвели от Просветното министерство, за да предотвратят всякакви опити на учениците да преписват. Във всяка класна стая, в която се провежда изпита, има по двама квестори, които са преминали сутринта инструктаж, съответно правят инструктаж на учениците, и във всяка стая, в която се провеждат матурите, държавните зрелостни изпити, има камери. Резултатите от националното външно оценяване по български език и литература ще бъдат обявени до 5 юни, а от държавния зрелостен изпит до 9 юни 2015 година. МВР издирва Памела Великова Панайотова на 14 години от Русе. Момичето се търси по молба на нейни близки. Той е в неизвестност от 4 май 2015 година. Памела е на видима възраст 14-16 години, висока е 170 см, с нормално телосложение, бяло лице, дълга права коса и кафяви очи. Ако някой знае нещо за нея, може да позвани на дежурния във второ районно управление полиция на телефон 082-882-442-443 или на 082-882-881. Отново инцидент с пешеходец. Прегазиха 75-годишна жена в центъра на Русе. Старицата се отърва по чудо само с счупен крак. Лек автомобил с силистренска регистрация прегази единия крак на 75-годишна жена в центъра на Русе. Старицата е откарана в болницата с счупен крак. Инцидентът се случи около 10 часа и 30 минути на улица Райко Даскалов. По първоначални данни, 39-годишната шофьорка не успяла да спре и прегазила пешеходката. Причините за инцидента се изясняват. Километрична опашка от тежкотоварни камиони се изви за втори ден край Дунав мост. Причината пак е в компютърните системи. Тираджии недоволстват, че изтърват срока на доставки и са принудени да нарушават закона. От 10 до 14 часа днес информационната система за електронно подаване на митнически документи на Дунав мост спря. Причината – инсталират се нови версии на системите на централните и локални сървъри на агенция Митници. Извънредната ситуация отново събуди недоволството на тираджии, които останаха блокирани часове. Те обясниха, че попадат в километрични опашки само в България и Румъния. Шофьори на тирове се възмущават, че закъснения от по 2 и 5 часа са недопустими. Те признаха, че са принудени да нарушават правилата за движение по пътищата в страната. Ако закъснеят, ги чака глоба. Само забрани, ограничения и чакаш. Чакаш. Само закон има, нищо друго. Загубеното време няма кой да ми го компенсира. И ние също имаме работно време, спазваме часове, глобите нашите никак не са малки. Скоростта постоянно се превишава. Защото компенсираме едното за сметка на другото. Всичко се прави да е трудно за хората.
в България. За съжаление това е. От агенция Митници в Русе предупредиха за извънредната ситуация още вчера. Оттам уточниха, че електронните портали за подаване на данни по електронен път на митнически документи за внос, износ и режим на транзит на стоки също няма да са достъпни. Стоките, за които не са подадени електронни документи, се обработваха от българските митнически учреждения аварийно чрез хартиени формуляри. Превозвачи се надяват да няма повече компютърни неволи, които спъват бизнеса им. КНСБ ще се бори да се отложат съкращенията в Института образцов чифлик и Агенцията по безопасност на храните, заяви в Русе лидерът на синдиката Пламен Димитров. Той не пропусна да коментира отмененото постановление от Върховния административен съд, с което се определя минималната работна заплата за страната от 1 януари тази година. Не поставя под съмнение нито до сега изплащаните минимални работни заплати от началото на годината, тъй като това решение има действие за напред. Нито пък има нужда от пререшаване, според нас, на самия размер на минималната работна заплата. Има нужда единствено и само Министерския съвет да спази процедурата по закона. Реформата в здравеопазването ескалира. Лекари от комплексния онкологичен център в Русе са заплашвани индиректно с последици заради ежедневните протести. Медиците се обявиха и днес срещу идеята на министър доктор Петър Москов да слее онкото и областния център за психично здраве с многопрофилната болница. Протестът на персонала на комплексния онкологичен център в Русе продължи и днес. Лекарите недоумяват защо министър Петър Москов иска да слее специализираните лечебни заведения с многопрофилните болници. Те вече имат нов проблем. Получихме индиректни заплахи, че ще има последствия на протестите. Те също. Какво значи индиректно? Ако продължаваме да протестираме, може да си правим сметка какво ще бъде, когато се влеем. Пациенти и близки на медиците ги подкрепят напълно. Безусловно подкрепям тяхния протест. Това ще бъде много фатално, ако го направят тези отгоре, които явно не мислят за пациентите. Директорът на многопрофилната болница, доктор Иван Стоянов, не беше открит за коментар. Той обещава да го направи утре, когато колегите му ще протестират отново. В петък хората в бели престилки ще посрещнат с шествие здравния министър, който се очаква да пристигне в града. На социална тема, обитатели на нова жилищна кооперация в центъра на Русе подскочиха, че им искат 1000 лева за ремонт на асансьора. Месечната им такса не покрива извънредните разходи. Обитатели в жилищната кооперация на улица Цариград 29 в Русе плащат по 35 лева асансьорна такса. Днес им искат около 1000 лева за ремонт на съоръжението. На 11 май асансьорът се повредил, а жена останала блокирана вътре. Слязох долу до мазата, обаче като реших да ползвам асансьора да се кача догоре, останах в асансьора, асансьора изгасна и лека миризма, която не можех да определя. Започнах с юмруци да думкам, защото се изплаших. Извиканият служител от поддържащата фирма си тръгнал. Час по-късно миризмата на масло се усилила. Отново повикали техника. Той се върнал и обяснил, че асансьорът е за ремонт. Собствениците трябва да го платят. Те пък недоволстват, че подемното съоръжение е монтирано от същата фирма преди 6 години. Фирмата, която монтира асансьора още в самото начало, да ни окаже съдействие не само за поддръжката, ами за това, което се е случило. Да се поправи и да може да се ползва. Има две семейства, които се нуждаят от този асансьор. Собственикът на обслужващата фирма Йордан Калинов обясни, че гаранцията на асансьора е една година. Проблемът в случая е изгорял електромотор. Той отрече таксата да е 35 лева и уточни, че тя не покрива извънредни поправки. TVN помогна да се реши проблем. По сигнал на зрители вчера ви показахме 4-метровата дупка пред блок в квартал Родина. Днес кратерът вече е запълнен. 4-метровата дупка на улица Милкова Ливада в Русе е запълнена. Мястото е трамбовано и вече безопасно за живеещите в квартала, съобщиха от ВИК Русе. Служители на дружеството вчера инспектираха кратера след сигнал на зрители на TVN. Кухината се оказа бивша водна инсталация. При огледа на района работниците се натъкнали на теч от спирателен кран. Той се намира на 2-3 метра от проблемния участък. Съоръжението е ремонтирано. Новина извън културния афиш. Сагата дали голямата зала на доходното здание в Русе да носи името на професор Младен Киселов продължава. 24 актьори от театъра се обявиха срещу предложението и внесоха подписка в Общинския съвет. Те настояват и сцената им да се нарича Сава Огнянов.
Без изобщо да споменават името на покойния режисьор Младен Киселов, русинските актьори внесоха подписка до кмета и председателя на Общинския съвет. Те настояват голямата театрална зала да носи името на патрона на Културния институт Сава Огнянов. Нямаме нищо против Младен Киселов, но просто не е редно да се пипа името на нашия театър. Нашия театър се казва Сава Огнянов. Може да се провери по всички театри, така основната сцена и зала носят името на патрона на съответния театър. А други малки сцени се кръщават, както и ние тук сме ги кръстили. Но нашето име е Сава Огнянов. Председателят на Общинския съвет, професор Васил Пенчев, обеща да запознае старейшините с позицията на актьорите. Той не е смутен, че никой не е поискал мнението на творците. Те научиха от медиите за предложението Младен Киселов на група столични интелектуалци. Актьорите са служители на една държавна структура. Залата е собственост на община Русе. Местното самоуправление е това, което в крайна сметка нормално да бъде допитано, то да изложи становище. И аз в този смисъл не виждам никакво противоречие. Директорът на театъра Орлин Дяков, който е общински съветник от ГЕРБ, отказа да коментира подписката пред камерата на ТВН. Преди дни той внесе писмо, че колективът е съгласен залата да носи името на Младен Киселов. Оказа се, че актьорите не знаят за това. Решението ще се гласува утре на сесия на Общинския съвет. Русенският художник Маню Манев откри изложба в малката зала на улица Борисова 6. Тя е посветена на двоен юбилей за неговата 70 годишнина и 50 години творческа дейност. Нежност и лиризъм излъчват картините на Маню Манев. Те са подредени в малката изложба на зала на Борисова 6. Експозицията е изпълнена с красота, спокойствие и романтизъм. Картините ми трябва да излъчват красота, трябва да излъчват спокойствие, в повечето от тях търся вглъбение и да създават чувство за естетика. Художникът изненадва публиката и с картините с жерави. Аз обичам птиците, обичам полета, обичам мечтата, така че те са свързани пряко с тези мечти и тези чувства. Картини на Маню Манев са собственост на галерии и частни колекции в Съединените щати, Франция, Германия, Испания и много други страни. Любителите на природата и художественото изкуство могат да я разгледат до края на месец май. Русенското сдружение Движение за хармонично развитие България спечели единствените медали за страната на Европейското първенство по Винг Чун в Стара Загора. Теодор Недев и Цветомир Колев получиха и най-високата отборна оценка. Стара Загора беше домакин на първото европейско първенство по Винг Чун Кунг Фу. Родните бойци бяха в конкуренцията на 10 държави и над 100 състезатели. Те бяха разделени в 7 дисциплини. Единствените медали за страната домакин завоюваха Теодор Нелев и Цветомир Колев от Русенското сдружение Движение за хармонично развитие България. Нашето представяне в една от дисциплините, която е хореографиран договорен бой, Лилиан се нарича, беше на много високо ниво. И точно на него и двамата завоювахме златни медали отборно. Доколкото видяхме, ние всъщност най-високата оценка на турнира дадена беше нашата 9,2 от възможно 10. Освен златните медали, русенци са прибавили към българската витрина още 2 сребърни отличия. В момента в Стара Загора се провежда трето европейско първенство по традиционни стилове в ушу. Надеждите на бойците от Движение за хармонично развитие България са за още медали. Спортен клуб по скокове на батут Имидж спечели 12 медала в Плевен. Русенските състезатели участваха в зоналния шампионат за възрастови групи от 8 до 12 години. Русенският клуб по скокове на батут Имидж завоюва второто отборно място за Купа Север. В турнира се включиха 70 състезатели на възраст между 8 и 12 години от 6 отбора. Възпитаниците на треньорите Станислав Стоянов и Ириш Галинов спечелиха общо 12 медала. Във всички възрасти, където може да вземем, първи, втори места, взимахме, нашите деца се представяха добре. Синхроните взимахме медали и същевременно отборно втори застанахме, защото във възрастта 11-12 имахме двама състезатели, но се стана така, че единия се разболя в последния момент, а другия имаше други ангажименти, не можаха да участват. Топ състезателката на Имидж Десислава Манолова заминава на 10-дневен лагер с националния отбор отново в Плевен.
Представителният тим на България ще участва на Световната купа и придружаващ турнир в Санкт-Петербург. Русенката ще се представи в синхрон и индивидуално. Първият кръг от държавното първенство ще се проведе през юни в София. От имич се надяват Арена Русе да отвори врати на време, за да приеме държавните финали. Такива бяха по-важните новини на 20 май. Останете с TVN. Хубава вечер!